Паркът Друмул Табарей в Букурещ се превърна в приказна градина. До понеделник жителите и гостите на румънската столица ще радват очите и душите си с красота. Поводът – най-големият фестивал на цветята в Румъния, който се провежда за втора поредна година в града. Събитието West Side Flower Fest протича в сектор 6 на румънската столица. Той е на площ от 43 000 квадратни метра и включва 21 тематични градини, 7 от които плаващи. Всевъзможни бижута, декорации за дома и козметика с цветя или вдъхновени от цветя. Най-дълги обаче са опашките пред щандовете за растения в саксии. Предлагат се кактуси, бегонии, карамфили, далии, хризантеми, бугенвилии, мушката, рози и какво ли още не. Освен да си купят цветя за дома, посетителите на фестивала имат възможност да покажат фантазия и умения в ателиета за аранжиране на цветя и плодове или в тези за изработка на божури и макове от креп хартия. Има и работилници по градинарство и такива за рисуване с лишии. Фестивалът продължава до неделя вечерта и е с вход свободен. Очакват се 100 000 посетители.